Мъкне! Не ми викай да мълча, си мълча. Мъкве! Не, лапе. Циганин! Аз съм шеф от тук, пидерас. А, Решавам цялото България, умрял. Ей, в Тангарен тъп. Само се Загинал. обажда на един телефон, Прошле. ти спират водата, Ми, Те нямат вода, бе. Устата Ти ти нямаш вода, ти си сиромах. мълчи, бе, мълчи, бе. Не, мъжете като говорят, жените мълчат. Константине, ти си една женичка, ще мълчиш. Аз са говори. Ти говориш. Аре, Константине, давай кучко, ти си говори. давай, Куцко, ти си говори. Давай. А, виж, Говори ми на уши. Давай, давай. Рапирай му, давай му. Ето се са, бе. Сипай. Соли сирена. Ето се са, ти бе. пак мълчи, бе, женски министр. Мълчи, бе. Ето пак Абра, мълчи малко, бе. Ей, Петко. Петки, бе. Петко. Ей, Ти си толкова грозен. Гарги, гипсирана гарга. Ко, не ми позна. Ще ти скиса. Ето на да един знам, път просто спират ми- водата и така, бе. Ще ти скиса, ей. Ей, оре, каден. правиш Бе. това, ще ма прави. Ти на къв ще ме правиш ти, бе? Майка ти ще ма. Аз ти кана. Майка че. Бахтел мангал. Няма много да се преш, Бинго. майка че. Аз не мога Мъчи малко, какво и беше, бе, и беше накрая се Майка най-мано. на Нещо не баш ти реши мен, бе. Идваш И тук беше, да се беше гониш. да умреш, ще те само за брат. Те мълчи, Константин ли си, Константина ли си, Костинурка ли си, мълчи там, бе. Баща съм. Баща съм. Константин, брат. Да, това. Константин, Аре, че идвай, Шумен, бе. мълчи, че ще разпитат ти как Идваш ти, Шумен. Улица Ханвер 9. Абе, Ханко, брат, улица Ханко, Абе, брат. ще ме бе, шуни, баш ти ли, Шумен? о, искаш да тъй бъд, или бягай газа ти мириш. Не бе, ей. О, нямаш не, какво Аз да бе. Ти сам си викаш да те бъбе, как ще те бъбе, травестит? Абе, ще ме бе, шуни, баш ти ли, Шумен? Абе, баща ти пуска майка ти да се бече да ви купи хляб да ядете, педарас. Еми, майка Ти ми... дори и пари за хляб нямаш. Това ти се То страти, бе. майка ти той не иска да е бе. От страх. Абе, Ти си брат, някакъв много умрял Тя се е мангал. свърлял, че е на празен. О, бе. Ти си рикошетна маймунска чекила, помяр. Айде, Сега къде да замълчиш, цинго. Ви, процесора за Ще е мангал прост. Лодинг. Лада логин, плиз. Това заби, за клепша, заби. До тук беше.